Слушаме се директно от Тръмп Пернишко с извънредна емисия за източни за приземяването на неидентифициран летящ обект. Все още очакваме официално становище, но всичко сочи към наличието на живот извън планетата Земя. В момента се правят опити за контакт с обекта. Гледай интерактивна телевизия с B-Box и B-Box App от Булсатком. Гледай ме навсякъде. Ти ми хватат отгора да ме плащат кукушките!